Община Босилеград чрез Дирекцията за строителни площи и пътища настоява да възстанови пътната инфраструктура на територията на нашата община, която изпада в твърде лошо състояние след обилните валежи през зимата и пролетта. Кмета Владимир Захариев каза за програмата ни, че цялата механизация, с която разполага община Босилеград, е ангажирана върху почистване на селските и макадамски пътища. В момента един от булдозерите почиства пътищата в село Бресница, другия е в Горна Любата. Там са почистени махленските пътища към Колчина Гарина, Рамна Артина и Шаронинци, заминава за Дебели Рид. В Караманица също се почистват всички махленски пътища, оттам се минава към Голещ, докато грейдера утре ще замине в Долно Тламино. Дирекцията започна и с санирането на слечището на Параловски път в село Райчелци, което засяга една къща. Почистват се и всички зелени повърхности и обществени площи в града по специална програма. Всички тези активности се финансират от общинската хазна. Това, което обещах, започваме с реализация, каза кмета Владимир Захариев по повод започването на работите върху асфалтирането на по 1 километър на регионалните пътища към Тламино и Любат. Захариев поясни, че с компетентните на фирмата Пътища на Сърбия било договорено от понеделник да се стартира с подготовките за асфалтиране на отсечки на дължина от по 1 километър на пътищата към Тламино и Любат. В разговора с представителите на Пътища на Сърбия било договорено и етапно да се извършава премахване на някои недостатъци на регионалния път от Босилеград към Рибарци. Утре в Димитровград ще се състои заседание на Съвета за човешки и малцинствени права и равноправност на половете при Народната скупщина на Сърбия. Темата, която ще се обсъжда, е ролята на националните съвети и местните самоуправления в осъществяване на правата на националните малцинства и осъществяване правото на информиране на езиците на малцинствата. За присъствие на тази важна среща за малцинствата са поканени представители на Министерството на културата и информирането, Министерството на държавното управление и местно самоуправление, националните съвети на националните малцинства, местните самоуправления, местните медии и неправителствени организации от общините Димитровград, Босилеград, Ниш, Пирот, Бор, Зайчар и Неготин. Заседанието ще се състои в Конгресната зала на Спортен център Парк от 10 часа. Въз основа на правилника за минаване от аналогно на дигитално излъчване на телевизионна програма и присъствието в мултиплекс, вчера в 12 часа е изключен аналогния сигнал на ТВ Босилеград от предавателя на Кръстато дърво. След получаване на разрешителното за достъп в мултиплекса от регулаторното тяло за електронни медии, Центърът за култура Босилеград обяви публичен търг за купуване и монтаж на дигитален линк за прехвърляне на сигнал до мултиплекса на Бесна Кобила. За изпълнител е избрана фирмата Микровев от Враня, с която е сключен договор и авансно платени 50% от договорените средства. След приключване на работите, доколкото се разрешат статусните проблеми на РТВ Босилеград, тази местна медия ще излъчва програма в дигитална технология и ще има много по-голямо покритие, отколкото е случаят сега. Предварителните резултати от заключителните изпити за осмокласниците ще бъдат публикувани в петък на 19 юни. Те ще могат в събота на 20 юни, ако имат някаква жалба на предварителните резултати, да я подадат от 8 до 16 часа при комисиите в основните училища. Обявяването на окончателните резултати от заключителните изпити е в четвъртък на 25 юни, а попълването и предаването на списъци с желания в основните училища ще е в петък и събота на 26 и 27 юни до 15 часа. Окончателното класиране по училищата и образователните профили е на 5 юли, а записването в средните училища в първия кръг е на 6 и 7 юли. Втория кръг на записване е 9 юли. През нощта срещу петък валежите навсякъде ще спрат, а облачността ще намалее. Ще духа умерен до силен североизточен вятър. Максимална температура утре на височина 1200 метра около 12, на 2000 метра около 7. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за юни и през деня ще остане почти без промяна.